Здравейте, приятели! Специално държах това лайвче, в смисъл лайвче, защото е на живо видеото и абсолютно в естествена среда. Да бъде в естествена среда, ама много държах. Сега то, че има човешко присъствие, тази работа е ясна. То му личи веднага човешкото присъствие. Тези дни бях на един много интересен форум за мене, където се оказа, че имаше изключително много технологии по повод здраве, хранене и красота. Ама много технологии. И затова държах това видео да го направя ей тук, сред генералната технология. Тая, дето не е правена в човешките лаборатории. Тая, дето е, знам ли, може би, гледам тук дървото, може би е на няколко милиарда години. Че една човешка лаборатория в идеалния случай е на 50, да кажем 100 години. Една нова технология в идеалния случай е експериментирала новия си абсолютно биопродукт в ампулка или хапче или капсула, примерно най-добрият случай 10 години. По-често говорим за нещо в рамките на една година, иначе на всичките нови неща. Имаше много техники, разбира се, с различни вибрации, знам ли още как се казват, вълни, там излъчване и каквото още. Те всичките наподобяват природата. Всъщност ние сме си част от природата като човешко тяло. Съгласна съм, че ние нон-стоп се отдалечаваме от природата, той ни личи, защото с всичките ни велики постижения хората стават все по-болни. И все пак, като решавате да инвестирате за здраве, хайде да проявяваме поне малко една критично мислене, на кое ще се довериме. На това, дето е на по 3 малко рами. На по 3-4 милиарда години. Това, което човечеството го е ползвало 5000 години, говоря примерно за любимите ми водорасли афа, за които съвременната наука твърди, че са произвели първата молекула кислород и че са на 3,5 милиарда години и които между другото са във всяка една локва около нас. Само да вметне така, да знаете, че като отидете на лекари, като ви кажат как водораслите имали йод, имат йод, защото лекарите не ги познават и хабер си нямат. Лекарите учат за болести и за лекарства. Водораслите имат йод, ако са в морето. Иначе нямат йод.